От жаба до принц. Вероятно е нужно нещо повече от целувката на принцеса, за да се превърне една жаба в принц. Но според идеята на еволюцията, земноводните като жабата наистина са се превърнали в бозайници, а оттам следователно дори в принцове. Днес теорията на еволюцията се приема за установен факт, но това не винаги е било така. Книгата Битие от Библията е един кратък поглед към тайната за произхода. Тя представлява откровение от страна на един суверен творец към неговото деградирало творение. Това е истина, в която малцина са се съмнявали само преди 1 столетие и половина, когато един аматьор естественик се отправя на изследователско пътешествие и така разтърсва света с една еретична идея. Изследвайки потоците от лава на островите Галапагос, Чарлз Дарвин бил удивен от странните представители на дивите животни. Той забелязал, че гигантските костенурки, които били изолирани на различни острови, се различавали по размери и форма и си представил, че ако има достатъчно време и костенурките продължат да се променят, в крайна сметка те може да се променят в нещо напълно различно. Доктор Ричард Докинс е професор от университета в Оксфорд. Той е автор на няколко бестселъра и един от най-запалените защитници на Дарвин. Предполагам, че най-голямата тайна на живота е да обясним откъде се е появило сложното устройство на живите организми. Друг начин да кажем същото е да се запитаме откъде се е появила информацията. Информацията е един вид мерна единица за сложността на устройството на нещата. В същото време живите организми са не само сложно устроени, но те притежават и адаптивност и могат да вършат различни неща. Те могат да оцеляват. Те правят всичко, което е по силите им, за да оцелеят и изглеждат така, сякаш са красиво конструирани машини, които са конструирани така, че да оцеляват. Но не всички експерти са съгласни с това, че сложното устройство на живите организми е постигнато по пътя на натрупване на множество благоприятни промени. Днес нарастващ брой опоненти поставят под въпрос теорията на Дарвин. Молекулярният биолог доктор Майкъл Дентън е старши изследовател в университета Отаго в Нова Зеландия. Той твърди, че дарвинизмът представлява теория в криза, което от своя страна предполага, че така нареченият факт за еволюция не може да обясни предполагаемото преминаване от проста форма на живот до сложно устроени същества по силата на случайни процеси. Аз не смятам, че Дарвиновата теория за еволюцията представлява надежно установен факт, както твърдят много биолози. Аз се наричам великият космологически или космогенен мит на 20 век и това е гледната ми точка и до днес. Смятам, че нищо от това, което съм видял в биологическите науки от общия напредък през последните 20 години, по никакъв начин не е променило категоричното ми мнение по този въпрос, а именно, че дарвинизмът представлява едно неадекватно обяснение. В наши дни Дарвиновите идеи се приемат за общоприета истина и се смятат за установен факт това, че простите форми на живот са еволюирали в течение на милиони години, постепенни промени до цялото разнообразие от форми на живот, което ни е познато днес и то без намесата на всемогъщ Създател. И разбира се, удивително е откъде се е появила цялата тази сложност и откъде се е появила цялата тази информация. Те не биха могли да са плод на случайност. Напълно неприемливо е да се съгласим, че е възможно нещо толкова сложно и добре проектирано като птицата или човека, или като един таралеж да е резултат от случайност. Това е напълно невъзможно. Не е възможно с една случайна стъпка да се появят съвременни живи същества с тяхната изключителна сложност, ако всичко е започнало от нищото, без сложното устройство и без информация.
Това е все едно да хвърлим едно зарче хиляди пъти и всеки път да се пада шестица, което е напълно изключено. Но ако приемем, че е имало малко благоприятно стечение на обстоятелствата в едно поколение и после друго благоприятно стечение на обстоятелствата в следващото и така нататък в поколенията, да се натрупват благоприятни промени стъпка по стъпка, то бихме могли да преминем от каквото и да било просто ниво към каквото и да било ниво на сложност. Всичко, от което се нуждаем, е достатъчно време. И така, откъде е произлязло то? Произлязло е чрез един постепенен процес на еволюция с много малки стъпки по пътя на естествения подбор. В съвременния свят науката се приема за даденост, че някаква първична риба се е появила в първичния океан, после е изпълзяла от водата и е станала земноводно. Земноводните се променили в влечуги, а влечугите в млекопитаещи. Еволюционистите твърдят, че част от влечугите се отървали от люспите си, които са се превърнали в пера, и те са се отправили към небето, за да станат птици. Но влечугите и птиците са много различни. Влечугите нямат генетична информация за оформянето на криле или пера. За да се промени едно влечуго в птица, би било необходимо добавянето на огромно количество сложна информация. Дарвин смятал, че с малко късмет натрупването на достатъчно наброй малки промени може да доведе дори до това влечугите да станат птици. Майкъл Дентън казва, че това е невъзможно. Можем да посочим множество примери от сферата на биологията за неща, чието происход изглежда сякаш не може да бъде обяснен от простичкия механизъм на Дарвин. Съществуват неща като белия дроб на птиците, съществуват перата, амниотичното яйце и бактериалният флагелат. Имам предвид огромен брой системи, които са носители на сложно устройство, подобно на това при часовниковия механизъм, които откриваме в природата, където на практика, за да функционира системата, са необходими А, Б, С, Д и така нататък, да са едновременно по местата си и да са в пълно взаимодействие преди това нещо да функционира. Много е трудно да си обясним как системи от този тип са се появили чрез процеси, които никой не посочва. Да вземем перото, например. Перата, които са на крилото, имат много сложна структура, която включва миниатюрни, оформени в сглобка кукички и власинки, които поддържат в едно цяло частите на перото, и именно те правят перото наистина приспособено за полет. Моделът на Дарвин за еволюция изисква междинните форми да са напълно функциониращи, а аз не мога да си представя как това е възможно без наличието на междинни структури при тях, които не са били напълно функциониращи в определен биологичен смисъл. Влечугите и птиците, освен това, имат напълно различни репродуктивни и дихателни системи. В белите дробове на влечугите въздухът влиза и излиза през една единствена тръба, която завършва с миниатюрни въздушни турбички. Но при птиците въздухът преминава постоянно през дроба в една посока чрез сложна система от взаимно свързани въздушни турбички, които от своя страна са свързани с кухите кости на птицата. Дарвинистите твърдят, че белите дробове на влечугите са се променили в бели дробове на птици, преминавайки през множество междинни стадии. Но Майкъл Дентън твърди, че един наполовина оформен бял дроб не би работил, защото тогава междинната форма не би могла да диша. Всякакъв предполагаем междинен етап би довел до изчезването на съответния вид. И така, белият дроб на птиците, както и живата клетка и перото, е един от примерите за много сложно устроени системи. По мое мнение, бихме могли да приемем, че белият дроб има дихателна функция за обмена на газове, само ако през цялата структура и подредбата й са по местата си. Той е един от най-трудните примери в природата на много сложна система, съставена от множество взаимодействащи си части, всяко от които трябва да е на мястото си преди тази система да може да функционира, както е с белия дроб на птиците днес. За мен случаят с белия дроб представлява един много костелив орех, който дарвинистите трябва да счупят, защото имам предвид, че не мога да си представя как този бял дроб и други подобни на него органи биха могли да се появят като резултат от натрупването на малки и случайни промени.
За да могат простите форми на живот да еволюират в по-сложни, се изисква добавянето на огромна по обем информация. В един микроб се съдържат около 2 книги с по 500 страници със сложна и кодирана генетична информация в неговата ДНК. Един човек е носител на информация, която е еквивалентна на поне 1000 такива книги. Да се трансформира един микроб в човек би означавало да се добави една цяла библиотека с нова информация. И така, откъде би се взела тази информация? Професор Вернер Гит е специалист в областта на информационната теория и директор на Федералния институт по физика и технологии в Германия. Той твърди, че еволюцията от прости форми на живот до по-сложни такива е невъзможна, защото не съществува източник на нова информация. Най-големият проблем за еволюцията е произходът на информацията. Откъде идва тази информация? Невъзможно е да се осъществи промяната от едно просто устроено живо същество до един слон или човешко същество. Те се нуждаят от много повече информация, а информацията не може да се появи чрез случайен процес. Дарвинистите казват, че новата информация се получава чрез генетични мутации, които биват предавани от едно поколение на друго. Генетичните мутации са случайни грешки, които приличат по-скоро на грешките, които се правят при копиране на текст. Според еволюционистите, най-благоприятните от тези мутации биват запазени чрез естествения подбор. Именно молекулярната генетика е тази, която най-накрая осигурява подробното доказателство, абсолютното и окончателно доказателство, срещу което никой не би могъл да се изправи, защото молекулярното доказателство наистина показва с подробности, както при един написан от човека текст, променящи се букви, променящите се думи в ДНК, които на практика описват от поколение на поколение анатомическите промени, представляващи именно това, което Дарвин е бил в състояние да наблюдава. Генетичните мутации се случват, когато гените биват повредени и то често чрез излагане на радиация или токсични химикали. Някои мутации нямат последствия, но повечето са вредни или често фатални. Макар че повечето мутации са вредни, някои мутации може да са полезни. Дарвинистите твърдят, че еволюцията се осъществява, когато тези редки полезни мутации се натрупват чрез естествения подбор. Островите Галапагос са витрината на еволюцията, където уникалните форми на живот се изучават от учени от различни страни. Тук на туристите се показват кормораните, които не летят, като пример за еволюция чрез полезна мутация. Галапагоските корморани са изгубили генетичната информация за крила, а без крила те могат да плуват и да се гмуркат доста добре, което може да бъде и предимство. Екскурзоводите на Галапагоските острови обясняват на туристите, че поради това очевидно предимство, кормораните без крила оставят след себе си по-голямо потомство и така чрез естествения подбор те са оцелели, докато другите птици с криле са измрели. Безкрилите корморани представляват на практика дегенерирали мутанти, поради това, че са изгубили информацията, отговорна за появата на крила. Всички примери за мутации на практика са случаи, при които има загуба на информация, дори и тези, които са благоприятни. Случаите, за които се твърди, че представляват еволюция в действие, са в действителност примери за вариации в рамките на един и същи вид. Резистентността към антибиотици, резистентността към инсектициди и пеперудите брезовки, всички те са примери за пренареждане на вече съществуваща генетична информация или загуба на такава. Няма поява на нова генетична информация. Ако отхвърлим сляпата случайност като адекватно обяснение за това, което наблюдаваме в биологичните организми на Земята, тогава трябва да приемем някаква форма за хипотезата за сътворение, защото това е единствената алтернатива. Аз мисля, че като разглеждаме законите в природата и космоса, са налице само тези две противоположни възможности. Възможността за съществуване на всемогъщия Бог, както е описан в Библията, който е създал света и е постановил всички закони, които наблюдаваме в природата, или друга възможност, че някакси Вселената е едно живо цяло, което представлява самоорганизираща се система. При стената на плача в Йерусалим ортодоксалните евреи почитат Създателя Бог.
Според книгата Битие от Библията, ние всички сме се появили по силата на творчески акт, а не на сляпа случайност. Израелският биофизик доктор Ли Спетнер е изключително квалифициран да коментира въпроса, свързан с ролята на мутацията в теорията за еволюция. Като специалист в областта на физиката и математиката и връзката им с информацията, той е изследвал взаимно връзките сигнал-шум при ДНК като изследовател в университета Джон Хопкинс. Той има публикации във водещи издания в областта на теоретичната и математическата еволюционна биология и вярва, че доказателствата подкрепят записаното в Библията, че Бог е сътворил определени основни видове, които с течение на времето са се разделили на подвидове в хода на тяхното адаптиране към заобикалящата ги среда. Аз не вярвам, че в действителност неодарвинисткият модел може да обясни макроеволюцията. Това, което те наистина не могат да обяснят, е натрупването и увеличаването на информация. Изключително невероятно е да се съществували множество малки стъпки в еволюцията, множество малки промени, които да се натрупат в една голяма промяна. Това е малко вероятно не само на математическо и теоретично ниво, но от експериментална гледна точка никой не е бил в състояние да посочи и една единствена мутация, която в действителност да добави нова информация. На практика всяка благоприятна мутация, която съм наблюдавал, намалява информацията и така тя се губи. Кралското изложение в град Пърт в Австралия е мястото, където всеки може да покаже чисто кръвни любимци. Ако не може да докаже, че мутациите и естественият подбор увеличават генетичната информация, какво можем да кажем за изкуствения подбор? Изкуственият подбор води до появата на голямо разнообразие, но има ли някаква граница тази промяна? Самият Чарлз Дарвин се е занимавал много с кръстосване. Един от начините да представим това е да си кажем, че ако, например, бихме искали да направим един експеримент, който на практика да демонстрира, че процесът на селекция работи, то какво бихме направили? Бихме си казали, че подобно нещо би ни отнело хиляди години, но това, което можем да направим, е във всяко поколение да кръстосваме само индивидите с желаните от нас качества. И така през следващите 1000 години ще правим така, че във всяко поколение ние ще имитираме естествения подбор, като подбираме за размножаване само тези индивиди, които въплащават в себе си качествата, които ние харесваме. И така, ако е възможно да започнем да речем с вълк и да получим пекинес за няколко хиляди години, тогава ние трябва да екстраполираме този процес и да си отговорим колко ли напред бихме могли да стигнем за 1000 милиона години. Може да кръстосваме кучета в продължение на 1000 и милиони години, но ако нямаме източник на нова генетична информация, те все пак ще си бъдат само кучета. Проблемът за предполагаемата еволюция е, че няма начин да се осигури нова генетична информация. И естественият подбор, и кръстосването или изкуственият подбор причиняват загуба на генетична информация. Ако започнем да кръстосваме само кучета с дълга козина и от техните малки избираме само тези с дълга козина и правим така, че те да се кръстосват помежду си, то тогава накрая ще имаме кучешка порода, която е концентрирала всички гени за дълга козина в тази порода. Но това от своя страна означава, че от тази порода чрез кръстосване никога не бихме могли да получим кучета с къса козина, защото тя повече не е носител на гените за къса козина. И така, ние сме довели до загуба на генетична информация. При естествения подбор се получава същото. Ако вземем за пример вълците преди ледниковата епоха, имало е разнообразие от вълци с по-къса и по-дълга козина. По време на тази епоха изключителните студове водят до измиране на всички вълци с къса козина. Така остава само един подвид на вълците, този с дългата козина, който е пригоден за студените условия. Но отново ще отбележим, че това е адаптация и в случая няма поява на нова генетична информация. Всъщност този процес причинява загуба на генетичната информация за къса козина.
Огромното разнообразие е възможно чрез нови комбинации на вече съществуващи гени. Дори мутациите могат да причинят подреждането на хромозомите и дегенеративните промени или загуба на информация, което води до появата на разнообразие. Това е един фундаментален проблем. И мутациите и естествения подбор водят до загуба на генетична информация. И така няма начин да се състои еволюция, при което се увеличава сложността на устройството на организмите. Невъзможно е нова информация да произлезе чрез случайни процеси. Ако е на лице компютърна програма, то тя се нуждае от програмист. Ако е на лице кола, то тя има нужда от проектант. Когато наблюдаваме биологическата информация в клетките, ние трябва да признаем, че правилното заключение е, че тя се е нуждаела от творец, който е създал програмите и гените, които да изградят протеините в организма. Това е необходимо, за да са на лице. И така можем да кажем, че еволюцията е един невъзможен процес. Всяко дете, което ходи на училище, научава за предполагаемата еволюция на коня, от мъничкия с няколко пръста до големия съвременен кон с един пръст. Но дали конят наистина е еволюирал? Много учени се съмняват в това. Има най-различни породи коне, които можем да получим чрез кръстосване, но те все още са прости коне. Можем да получим големи, малки и дори такива с 3 пръста. Еволюционистите ги поставят в някаква последователност и добавят в каменелост от скален язовец в началото и после твърдят, че това е доказателство за еволюция. Но ако извадим в каменелостта от един скален язовец, то получаваме просто доказателство за варианти в рамките на един и същи вид. Конете могат да имат различни породи, но те си остават коне. Това не е еволюция. Информацията, която е необходима за макроеволюцията, не може в действителност да се появи чрез случайни мутации. Моделът на Дарвин казва, че това се е случило, но никой никога не е направил изчисление, с което да покаже как това е станало. Аз съм направил изчисление, което показва, че това е невъзможно. Професор Долкинс, бихте ли могли да ни дадете един пример за генетична мутация или еволюционен процес, който може да се наблюдава и който увеличава информацията в генома? Това е действителната реакция на доктор Долкинс. После той поискал да бъде спряна камерата, за да има време да помисли преди да даде отговора, който следва. Съществува едно широко разпространено погрешно разбиране за еволюцията, което твърди, че рибата се е превърнала в влечуго, а влечугите са се превърнали в млекопитаещи и че ние трябва, когато се огледаме в света около нас и предшествениците ни, да можем да видим междинни форми между риба и влечуго и между влечуго и млекопитаещо. Трябва да видим риба, която е някакси на път да стане влечуго, но разбира се, това съвсем не е така. Рибите са съвременни животни. Те са също толкова модерни, колкото и ние. Те са произлезли от предшествениците, от които сме произлезли и ние някъде преди около 300 милиона години. Трябва да е имало предшественик, който да е предшественик и на съвременните риби, и на съвременните хора. И ако бихте могли да сте там, тогава щяхте да можете да наблюдавате първите стъпки към този предшественик в посока към риба, например като излиза на земята, ставайки нещо като земноводно. Но това е било много отдавна. Не би трябвало да очакваме и да го наблюдаваме днес. Ако някой вярва в обяснението на неодарвинизма, той би трябвало да приеме, че информацията се е натрупвала постепенно на малки стъпки, малко по малко. Ако някой разгледа как стоят нещата от гледна точка на математиката, се оказва, че за да е станало такова нещо, би трябвало да приемем, че на всеки от етапите на еволюцията е имало голям брой възможни мутации, които биха могли да се състоят и да водят до адаптиране.
И ако тези мутации трябва да са били голям брой, то би трябвало да се наблюдава някои от тях да се случват и днес. А е факт, че това не може да се наблюдава. Всички мутации, които са били изследвани на молекулярно ниво, показват, че организмът е загубил, а не е получил информация. Записаното в книгата Битие за сътворението ни навежда на мисълта, че буквално цялата генетична информация, която съществува днес, е присъствала в първоначалните видове. И така, огромна вариативност е възможна в рамките на всеки вид, но един основен вид не може да се промени в друг. Майкъл Дентън вярва, че информацията може да произхожда само от интелигентен източник. Аз съм склонен да смятам, че на практика доказателствата предполагат намесата на Бог, какъвто е описан в Библията и юдео-християнската традиция. Един творец извън творението е създал този свят и е постановил реда и всичко останало в него. Аз мисля, че това е съзвучие с доказателствата. Наистина е в съзвучие. Точно както информацията в книгите трябва да произхожда от интелигентен източник, така и огромното количество генетична информация в живите организми трябва да произхожда от интелекта на Творец. Доказателствата се вписват в модела на Библията, според който в началото е създадено огромното количество генетична информация, която позволява вариант в рамките на вида и която деградира от тогава насам. Информацията трябва да е била програмирана в живите същества в самото начало. Живите организми не са еволюирали, те са били създадени. Ако погледнем в Библията, ще видим, че има Творец. Той е сътворил всички неща, материалните процеси, а също така и информацията. Еволюционистите вярват, че сложните форми на живот са произлезли от по-прости, но случайните процеси заедно с естествения подбор не могат да го обяснят и това никога не е било наблюдавано или повторено. Никога не е било показано, че натрупването на постепенни промени, произведени по пътя на благоприятни случайности, са добавили нова информация или са увеличили сложността на устройството. Креационистите вярват, че всички доказателства сочат към съществуването на Творец. Кучетата могат да бъдат космати или без козина, и жабите могат да бъдат на точки или изцяло зелени, но кучетата винаги си остават кучета и жабите си остават жаби. Дори и след целувката на принцеса, една жаба никога няма да се превърне в принц.